Здравейте, приятели! Гледате канала Годик. Днес ще ви покажа как да оправите Steam Web Helper, който не отговаря. Може да се среща под различни имена. Накратко, решението е простичко, без усложнения. Отворете File Explorer, отидете на диск E, намерете папката Steam, после bin, cef, Windows x64 и там намерете Steam Web Helper и го изтрийте. Просто го изтриете. Преди това затворете Steam и го премахнете. И готово. Проблема няма да се появи повече. Това е всичко. Как така няма да се появи? Ако преинсталирате Steam, файлът може да се върне, но просто го изтриете пак. Ако това не помогне, можете да преинсталирате Steam и да изключите антивирусите като Avast или Kaspersky. Изключването на антивирусите понякога помага. Изключете и програми като GeForce Now. Всъщност не GeForce Now, а GeForce Experience. Ето, може да имате и AMD софтуер. Изключете всички тези неща и готово. Това е всичко. С вас беше Годик. Пожелавам ви хубав живот. Успех на всички. Довиждане.